И здравейте хора, аз съм Итака Пороц и както казах в миналия си клип, ще направим ревю на калеври и такива различни работи. И сега с Evo Proto 360 ще ги оценим, ще направим малко ревю и ще започнем с Crossbar Challenge. Единият модел, който виждате от мое ляво, от ляво на клипа това е Nike Bomba, а другият, който виждате е Adidas 15,4 и ето това е моделът. Ето така изглеждат и сега ще вземем първо да представим Nike. Ето това са те, ето виждате как са отдолу. Бутоните, ето виждате ги как са, те са разположени по цялата обувка, дори има отстрани, за да може възможно колкото е, ако ритате на някаква друга настилка, ако не е на това, да можете да не се ожилат отстрани, докато при адидаските няма такава възможност, това е лошото, но всъщност те са по-добре за дрибъл, защото виждате първото, което са калеври и така нататък, но избирам найковете за фентове, защото са по-добре. Ако трябва да ги оценим за първо място, трябва да ги оценим за комфорт, мисля, че Adidas печели първо това с като на Nike даваме някъде 6%, а на Adidas даваме 7 от 10. И да, това е за сега. За дрибълът, може би Nike е по-добър, защото осигурява повече контрол, както ви казах, ето виждате тук, но Adidas също е много добре. За финтове е много добър, ето тук отново ви показвам, но Adidas също не се отказва, че за това тук давам 8 на Nike и на Adidas давам 7,5, тъй че няма голяма разлика. И сега за накрая, като за последно, шутовете. Много е важно, когато шутите с някакви калеври, трябва да са много удобни. Ето виждате тук и тези. Трябва да са доста удобни, за да можете да имате хубав шут, да подавате много добре. И мисля, че с адидаските, които са по-предпочитани от футболисти, ще им дадем на тях 8, а на найковете, като всъщност, ето виждате тук, ето това, тук е кожа, даже е защито, за да може да имат хубав шут, но въпреки това адидаските се бие по-хубаво. И за това на адидаските отново ни даваме 8, а на моите 7,5. И за това става това. И ето сега след малко с Evo Proto 360 ще започнем да бием прот. И хора първо ще направим всеки от нас. Аз и Вин ще бият двара. Първо трябва да отвилям горната вреда, която виждате от там. Това е, за тези, които не знаят. И трябва да запомня. И това беше, видяхте как първият ми беше много успешен. И сега имам още 4. И сега да видим. Така. О, много. И това е трети удар. Сега видим. Трети удар. И хора, това беше много от телевизията. Значи, първите 3 удара от телевизията. И сега време. И това, хора, е последен удар. Сега ще видим какво ще направя. И това е първият удар на Evo Proto 360. Втори удар на Evo Proto 360. Първият беше доста зле. Сета. Удар на Evo Proto. Сега да видим. Това. Четвърти. Предпоследен удар. Хора,
Хора, това сега 2 на 1 сме, от моите 5 вкарах 2, Евелин вкара една и сега сме 2 на 1. Ако този път вкараме изравнява и трябва да играем, за да видим кой е по-добър на Crossbar Challenge или поне в тази битка на Nike. И това беше, хора. Виждате, аз го победих и виждате, моите Nike бомба изглеждат по-успешни за удари, както виждате, и за финтови, както ви казах, но адидаските изобщо не лъжат. И абонирайте се в моя канал, в канала на EvoPro 360. И да, това беше от нас. Завършихме 2 на 1, равностойна игра. И това беше ревюто от нас. Абонирайте се в двата канала и най-вече в фотограф, който ни снима и му благодарим днеска, Норман Николов. Абонирайте се в неговия канал и от нас.